Здравейте, пичове, здравейте и добре дошли в Need for Speed Heat. Продължаваме нашата поредица и BMW M3 от миналият път. Помните ли я? Е, това е тя сега. Чувствате ли се вече стари? Ако искате да подкрепите мен и каналът ми, може да използвате промокод LAGARO19 за 10% отстъпка в OZONBG. Благодаря. Тунингових е на макс, всяко едно нещо е на макс, всяко едно нещо сложено на елит. Единствените части, които можем да изложим, са такива, които се отключват от High Heat Races. И в момента отивам и ще мине една мисия от стори мисиите. Тоест тя се води драйвинг мисия, сега ще видите. Само че искам само да ви покажа нещо, като изключа колата. Вижте как тя слага надолу. Доста чил, бих казал. И когато включим, когато я запалим, тя просто и така се издига. В смисъл има някакъв вид така хидравлика. Това се води въздушен амортисор или нещо такова. Просто някак си се едно спада въздуха. И в миналия епизод, като тунинговах, казах: пичове, what the fuck, тази кола можем да и махнем ауспуха, да няма ауспух. Че тунингът на това BMW, ауспусите са отстрани. Ей, тук дойме два ауспуха и да, те са просто били там. Не, да кажем така, да кажем, че няма отзад. Така че да, пичове, това е тунингът, който направих. Колата има 392 рейтинг, който е почти макс. Макс е 400. Всъщност не, макс е 400 плюс 936 коня. Минавам тази мисия и отиваме вечерта да правиме гонки. Така че нека да го видим този приятел. Отдавна не сме били при него. Мисията се казва тестинг. Ами буквално ще си тестваме BMW-то, така че нека да започваме. Е, верно ли не си сипах вода, бе? Верно ли нямам чай, бе? И вино нямам, не, шегувам се това. Нека да тръгваме. Така, аре, Декс, какво ще... Зави надясно, добре, брат, ама какви са тия пътища, дето ме прекарваш, бутам лампите. Планувам съм малко нови пистички да тестваме. Какво мислите, хора? Не знам, много е красива. Просто мисля, тая кола няма да ни е писна никога, е така. Наскоро ми бяха излезнали в рекомендейшена в YouTube някакви клипчета на някакъв пичага, който се е направил това in real life. И буквално е така, полицаите го спират и му казват: брат, нямаш право да караш това, и там му варат вода от води от 15 кладенци. Не знам как беше изразен. Да, точно така беше. Уау, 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 приятел, пян ли си? Тъпичове, разбира се, тунинга не е едно към едно, примерно пушекът от гумите. А, аз не съм го махнал, бе. Не, не съм. Тюрклазеният пушек от гумите, който излиза, как така джантите и също така нейлона, са неща, които аз съм добавил. Не съм направил колата 100% идентична, но като я погледнем така, разбира се, че веднага се сеща за унази от моят стоянта. Смисъл, да кажем, че на 90% същата. В смисъл, просто съм добавил някакви неща от мен, не исках да е максимално копие. Не знам дали в Mustang 2005 са затъмнени прозорците, само че доста и отива точно в момента на тази кола да е с затъмнени прозорци. Арай, пичага, къде е тази нова писта? Нямам търпение да натисна. Right ahead, там отпред. Окей! Okay. Не, бе, не, бе, нали казах хед, брат, за какво зави надясно? Чакайте да не потопиме колата. По-късно ще потапяме полицейските коли, ама... Сега да се придържаме към плана. Сложих едно ново качване да пробвам малко по-състезателно и не мога да слайдам както искам. В смисъл, мога, ама малко по-трудно. Помните ли в миналия епизод какви ги въртях? Оп, извинявайте. Готов ли си? Айде де, айде де! Готов съм отпреди вече 2 минути. Така, искам само да ви кажа, че този епизод ще бъде изцяло посветен върху този баварец и няма да има други коли, защото поради факта, че нямам пари, хора, и ми трябва репутация и ще ходим, о май гад, така се казва състезанието, кефи мемето. Та да, нямаме пари, нямаме репутация и ще трябва да нафарим малко вечерта. А и без това от тия High Heat Races получаваме някакви много яки части, които можем да ги вземем само от там. Това е лесно. В смисъл, тази мисика буквално я бях оставил е така от доста време. Вижте, бе да съм дал нитрото, просто какво ги правим. Е, не, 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 човек, защо не сложих онова окачване? Малко по-бавна стежда е колата, ама поне ще я да взема този завой както трябва. В смисъл, аз пак мога да го взема както трябва, просто. Просто е малко по-трудно. Обаче готино, готино е да има челлендж. В смисъл, не може винаги е така да ни е да се върти с едно някакво лесничко мазничко. Трябва малко предизвикателство, нали така? Разбира се, ще изглежда готвен пред себе, спокойте.
Е така, взимаме си ги перфектно. Просто бях с мисълта, че ще се върти колата, както се въртя предишния епизод. Аз тунинговах и не я карах. И сега изсвиквам. Буквално мисията се казва тестинг. Буквално си тестваме колата. Вижте, има слайдове, има резки завой, има прави, без трафик на тях. Тия пичове не ни пречат, може да си тестваме колата колкото искаме. Не знам какво ми говори тоя пичага, ама не го чувам, защото е много далеч от мене. Леле. Добре, малко трудно ги взима тия завой. Добре, признавам си, че това не го взех както трябва. Нали, но може би съм го взел както трябва, може би просто сравнявам с маневрите, които правих в миналото видео. Тия са горе на моста. Знаете ли обаче, хора, преди да излезем през нощта, ще мина през гаража и ще сложа другото окачване, защото мисля, че е малко по-добре с него. То се знам, окачването ли бяха там, нещо диференциал ли. Абе, нещо пипнаха, ма само едното от тях. Те са няколко неща, които променят един вид самото управление на колата. Тъй, че да. Окей, сега имам последен шанс да пробвам и да взема този завой както трябва. Въпросът е дали ще го направя. Ала, ние ще излетим, бе. 330 ли бе? 340 ли бе? 350 ли бе? 360 ли бе? Магаров, почва да намаляш, бе, почвай. Бате, е така, що не се хвърлиш в океана, глупак такъв. На себе си говоря. Какво ми лафиш, бе, се наби колко ти спреварвам. Айде! Окей, тестът е завършен. Разбрах какво трябва да направя. Ей, те ми ще изпревара с наоби колко ли бе? Тарикат. Добра работа. Следващия път ще пробваме на малко по-трудна писта. Съгласен съм, това беше като детска игра пред тия писти, които правим. Ехе, много четворки бе. 4-4-4-4. О май гад, окей, добре, нека отиваме към гаража, само че, разбира се, да завършим мисията. Какъв е тоя радар, бе? Тоя радар ще го вземе ли, бе, пичове? 178 за една звезда, а за 3 звезди колко е? Как съм го пропуснал? Той е някакъв лесен радар. За 3 звезди, 290 км! Гледайте какво правим са. Ей, тук ако няма някой скрито фламинго, аз си режа главата. Значи, приготвяй се търа, лагатка. Колко беше? 297 ли колко? Абе, над 300 сме, така че... Бам, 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 бам! Yes! Я да ми колко ще дигнем тук. Добре, значи ще върна онова окачване. Ще бъде малко по-бавна. Но се замислете, в колко ситуации ние можем да развием тази висока скорост. Ние не можем да я развием и без това. Просто е така за флекс, ами виж статовете на колата. Перформанс, ето го е това. Значи, да, диференциал е било. Нещо, което на мен ми трябва, е, точно е това. Не дрифт диференциал, то ни го сваля с 0603, ами нашето в инвентара 040, е това е. Точно е това ми трябва. Не, брат, няма ти дигна сега споко. Така. Ей, това си беше нашата сладка точка на стоковия. Да, окей. Добре, сега колата ще се плъзга перфектно и специално. Не специално, Лагаров. Не специално, специално! Специално, хора, съм направил колата за гонки от полицията. Значи, тук на пасивното, т.е. на активното, съм си сложил repair kit, което значи, че по всяко едно време, когато мисля, че хелта ми е преклено нисък, мога да цъкна копчето би и колата да ми се фиксне до някъде, което е много готино, нали, ако примерно ни гонят и са мена толкова, както в миналия епизод, т.е. в по-миналия епизод, просто и няма бензиностанция наблизо, активирам го това и сме ток. А тук съм сложил damage reduction, като цяло да ни взимат по-малко damage на колата. Искаш ли да се бягаме нещо, а? Не ми спидвай само. И че отивам да намеря някакво състезание, да ги предизвикам тия тук, ако имат смелост да се справят с това е триската срещу Razer. Така. Кое състезание ще пуснеме? Кое състезание? Е, това мисля, че даваше мега много репутация. 15 000.
Я е това. Ама това вече съм го минавал, е тук. Е това дава много. А, не, всъщност. Абе, те май са спаднали, бе. Какво се случва? А, е това е с многото. Ама това вече съм го минавал много пъти. Знаете ли, ще мина, примерно, е това. Малко по-малко репутация ни дава. Но, пък не съм го играл скоро. Така. Готиното е, че докато нямаме още, нали, хит, можем да фаст травваме. Само, че имаме ли дори 1% репутация и хит левел, вече фаст травелът ни изчезва. Така, тук ли е това? Не, там е. Добре, 150 000 за 4-4 левел. Мисля да вдигна, хора, както ви бях казал по-миналия епизод, искам да удвоя залозите, само, че там се изложих. Този път мога да ви кажа, че няма да се изложа. Мисъл, ще направя поне 250 000 репутация преди да им избягам. Целен чоу, 5 човека има за сега, които са активни в free roam, надявам се някой да джойне. Някакъв пичага влезе, ара да го биеме. Sprint trace, kill, beat, finish, first! Дори съм сменил спирачките да са червени, като на тази от 2005-та. Така, виждам полстар. Майча, не, това е Viper. Окей. Пичагата кара... Уоу, не ме интересува какво кара пичагата всъщност. Кара Mazda, пичове. Кара и тая RX седмицата, Spirit, дето е. Абе, знаете ли, че... Май преди малко играх с той, е доста тегъв. Йо, бро, чакай малко. Никой не изпреварва Razer, особено така в началото. Не в началото може, а после не. Леле! Че разкари се, моля. Ще гледам да не щупа колата в поне в началото. Все пак трябва да дигнем доста жега. Е, друго си обаче с този диференциал. Гледа как се въртим. Това сега ще го настигна за в час. Леле, добре, че не те ударих. Не, бе, за какво два пъти нитро, бе? Мале, много е яко тука. Need for speed, карбон. Не, много тъпо там го направих това в началото. Преди малко играх с тоя и цъкахме на обиколки през деня. Минах, първите две обиколки бях пред него, буквално през цялото време беше точно зад мене, както в момента съм аз. И на последната обиколка ме изпревари, защото направих някаква глупост и завърших втори. Надявам се и в момента така да стане, само да мек да е обратното. През цялото време да съм зад него и накрая просто да го изпреваря, но... Оп, сори, оу. Тук е моят шанс! Малко скорост да развием. Не е глупав и той го прави. Оу. А, не става. Просто този ще го предизвикам пак след това. Искам да го бия в този епизод. Надявам се да се съгласи. Тъпи грешки направих, можеше да победа, но нищо. Ще го предизвикам още веднъж на друга обиколка, разбира се. Така, къде си, бе, готин, къде остана, бе? Така, просто ще карам и ще намеря... Уау, някакво друго състезание. О, ето го! Нека да го видим. Оставай, пичага. Поздравление, смисъл, браво. Още някой мина тука. Уау! Буквално мина. О, чуйте как му се чува колата, като Дарт Вейдер отново. Тара! Браво, това са моите поздравления, само че има едно ченге и ще бягам да пусна състезание преди да са ме видяли. Не, моля те! Пичага, ара да пуснем това състезание, Аре, който ще влиза, Ооо, полицата ми не ме подгони! Маги подгони тия двамата. Бам! Ей!
Добре, поканиха ме на някакъв евент и има трима. Не, ако ме види полицията, май няма да мога да влеза в състезанието. Надявам си печалата да се удави. Нямаме полицията? Окей, yes, 5 секунди. Влизаме. Добре, пак е тоя печага. И другия. Окей, не мога в момента да гледам, често казвам, с какви коли си хора, защото... Ще не като в миналия епизод, просто ще се фокусираме и така. Абе, това е много трудно стане, гледайте ботовете, аз не мога да настигна ботовете, бе. О, боже. То нещо, много се забави между другото. Това не ме бие, ама нещо никакъв го няма. Този път май той мисля да гледа в моите кола. Ама съм трети и ме морат ботове. Гледайте ги, бе, гледайте колко са бързи, бе! Тук дойде някакъв... Осми. Това пичага дори не от нашето състезание, е така. Някакъв рандом пич. Е, това е якото на нощта, защото прати състезание... Не, бе, брат! Уоу, това не знам как стана, обаче стана. Липсва ми и спид брейкъра. Скилът на Франклин от GTA 5, просто да забавим времето и да го вземем перфектно. Да избегнем препятствието. Е, тука май ми умря колата на ония High Heat Race в миналия клип. Оня си беше голямо състезание. Голямо състезание, плагатка, ама си трети. О, не, аз съм шести, бе, хора. Абе, бат, какво стана, бе? То мина през мене буквално. Окей, хора. Тежки излагации, пичове. Завършвам 6 20 000 репутация. Всеки момент ще ми гръмне колата. Няма да си използвам реперките. Ще отида до бензиностанция, защото просто той ни е запълна там. Е, тук ама имаше бензиностанция, или? Да видим. Да. Ма не мога скочите от тук, нали? О. Окей, колата ни нагръмна, което е много похвално. Оу! Гадно. Fix that car, baby! И първият ни фикс за вечерта. Така, сега отиваме на където се бяхме запътили, а именно към ей това състезание е тука. О, я гледайте какви гонки стават тука, бе. Състезания, гонки. Окей, отивам на тоя хай хит. А, то го няма. Абе, ние мога да... What? Пичове, то го няма това състезание. Може би ние сме го цъкали до сега, може би са ни поканили на него. Ами в такъв случай... В такъв случай просто ще пусна някакво състезание или ще се впусна в някаква гонка и ще дигнем хит левел 5 за 8-2 състезание. Тогава вече трябва да съм железен. ...143 000 репутация. Е, тук има някакво ченге. Остава просто е така малко кежуал гонка. Остава, пич! Тука съм, бе, брат. Трябваше да ти свирам с личи да ме видиш. Гледайте го, е пак не му пука нещо за мене. Вау. Окей, явно този полицай му е свършила смяната или днеска не е на кеф. Или ми се кефи на колата преклело много и е играл Need for Speed Most Wanted 2005-та. И си казвал, той ще го пусне. Йо, ето ме! Гледайте ги начи. Окей, ти вече... Евентуално, добре, ако те пипна колата, вече някак да не подгониш, нали? Евало. You're all mine, ти си само мой. Не, брат, ти си само мой. Така, ако искаме ще обърнеш, ще изям, бе. Абе, колко патруки си явиха, бе. 4 патруки са с мене, бе. Chased by one. Дръжки, брат. Нали имам мап и виждам. Целта в момента е да не изпаднем в пряк контакт с тях. Трябва да си паза колата.
да увеличавам хит левела. О, тук ще ги заведа на моста. Нали го знаете, е тоя мост е и тука. Дед го правят, дед го правят в ремонт. О, леле, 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 леле. Пак по-добро, отколкото да направя челна катастрофа с оня. Йо, бро, на тук сме. Готин слайд. Чакай, бе, моста е тука, бе, моста е тука, бе. О, някой ще ме прасне. Някой ще забие тука. Айде, някой ще забие и се щупи. Управете ми колата, това не е мой проблем. Така вика чингето. По блатото. Ама тия полицейските коли върват през блатото обаче. Да ви кажа, повече от моята. Айде. А, нали знаете, пичове, това е Need for Speed. Тук всяка една кола върви повече от вашата. Не ме интересува, ако искате карайте... Не, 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 не. Ако искате карайте Koenigsegg или богати Veyron с не знам човек, някакъв по-добър двигател, но пак те ще бъдат по-бързи от вас. Аре бе, обаче се глупави и падат, и се блъскат и падат във водата. Искаш подкрепление, ще го получиш. Аре бе, къде, не го виждам. Оу, факен, сори. Добре, пичове, не ми достига хит левел, така че аридвайте, ако обичате. Е, не, брат, това не е адекватно тъпо. О, тук е вода ли, бе? Тук е вода ли, бе? Хит левел 4, не ме праскай, не ме... Праскай. Окей, ще влязе в града, там мисля, че се бяга малко по-лесно. Тъмно тогава ще сме вдигнали този левел. Така като удара още един два пъти някой, като мина през някой радар или скочи на някое скокчено. Уау! Яхте ли как ми изпраска просто така с задницата си ме чукна отстрани? Йо, аз мога така. Абе, колата ни е много щупена, бе! Еми хора, това не го прецених нещо май. Май не го прецених и в момента ще дали да не използвам репер кита, или да се надявам, че тук някъде има бензиностанция. Да, тук има бензиностанция малко по-напред. Трябва да оцелея обаче до нея. В момента правя мега огромния... Мега огромния риск. Yes! Не, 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 не ме праскайте, не ме праскайте, не ме праскайте! Ми хора, аз трябва пром да им бягам вече, хит левел 4, 5 лесно ще го дигнем от тука. Е, тука, е, тука влизам и наскокчето мисля, че ще успея да се отърва от тях. Ама друга си обаче да правим гонки да сме с тая кола, нали? Но по... Не, бе, брат, какво е това място тука, бе? Това е много гадно. Окей, правим една засилка. Леле. Между другото вече тая кола леко дига предница, като давам нитрото. И ще се отърва от тях. Хеликоптера дойде, хеликоптера дойде, криси, тук някъде. О, бягам им. Между другото е много странно, защото хеликоптера е над вас и вие в същото време им бягате, смисъл. И той просто се маха след това. Обаче, да се радваме, че са го направили така, защото знаете колко е трудна тази игра. А сега, хора, трябва много внимателно да си гледам радара, докато стигна ей до това място тук. Тук, да. Добре. Видях ли колко много полицаи има на мапа? Не, няма да се обърна, ще мина от тук. Така. Сега не виждам никой, но... Трябва да сме много внимателни. Вау, този тунел е много як. Все едно от Star Wars. Влизаме в някакъв портал, хора, готови ли сте? И тук има радар, който ще го изгърмя просто. Такво искаше 370... О, не, това е много гадно. Брат, пичове, видяха ме.
бяхаме, това не. О, бягам, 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 бягам. Не, не бягам. Избягах им. Не, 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 водата, не, водата, не, водата, не, водата. Окей. Добре, готиното е, че когато сте им избягали и паднете във водата, не ви чупи колата, смисъл. Чупи ви колата само като ви гони полицията и така яко шот, иначе теж да е много лесно да ги давим. Добре. Дали няма да си оправям колата или да си оправя колата на бензиностанцията преди това? Или да си оправя с риперкита? После ще е много трудно. Еми, пичове, аре ще рискувам, ще оправя с риперкита, ако се наложи. Ще опитам да мина цялото състезание, просто е така. Миналия път пак бях на толкова хелти и не се получи, но сега имаме жокер. Ето го и състезанието. Аре, аре, някой да дойде, бе. Много си скефо някой, ако влезе тук, начи. Ще се скрия е тука. Тук бих чакам тези 40 секунди. Е тука. И гасиме колата, че много свети. Окей, окей, чил. Бам, повдигаме се, айде. Мале, какво кара то, бе? О, отново сме дракстър. Добре. Това е много напечено състезание, хора. Това е много тежко, е така, да знаете. Тия са буквално най-добрите с тия коли. Най-добрите ботове. А пе и тия двамата, дето влязоха, и те не са много зле, да ви кажа. Оу! Поне като ни видях колите, е го единия. Чакай, той ли е това? Май той. Или пък не. Няма значение. Няма да гледам мапа, просто ще гледам чекпоинтите, така и ще гледам да седа на пътя. И да ги спреваря. Окей, трети съм, това е много добре. Ако влезем в топ 3 класацията, ще се радвам доста. Но няма да съм задоволен на макс. Искам да съм първи. Охо! Второ място, бейби! Какво е това място, бе? За малко в ръбчето. Колко много полиция има на мапа. Още не сме се срещнали с никой чичко полицай. Абе, това е много къс състезание, бе, пичове. Аз докато се усета, вече се финиширах. И съм трети. Окей, доволен съм. Няма полиция. Хора, аре директно да ходим към следващото такова състезание. Само докато се отворя мапа, трябва да се скрия много добре, защото... Какво натега то? О, той е с 911 хора, леле. Тая кола, това ще е тегаво, пичове. Вие сами знаете. Вие сами знаете какво правих с тая кола. От този мод очакваме всичко. Още не се използвал нитрото, гледайте го къде е вече. Така... След това състезание вече трябва да мина през бензиностанция да оправя. Макар ще това го правя, защото просто искам максимално много репутация. Аз не мога да повярвам, че имам толкова в момента. Какво стана, бе? Какво стана, бе? Какво стана? Окей, не! Леле, как ще да ми го избута на мене? Не. Беше челни катастрофи, моля те, Лагатов. Йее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 ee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 
само гледа да не извада аз моите 911, защото... Сега е друг вайба на този епизод. Rockport style. Ето завой, дали няма го взема като пича? Не, не го взех. Не го взех като пич. Някой да не скочи в насрещното! Кво е това? Кво става тук? Воу, воу, воу! О, не, тия идват отзад, тия идват отзад! А това е опасно, ще мога да гръмна. Воу, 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 воу! Е, това ме удържах! Направо ще карам!
Е, не, брат. Дървото на смъртта. Сега някой, ако ме изпраска, съм G. Не. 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 Окей. Нали знаете, че в момента мога да си оправя колата, но не искам да го направя. Искам от бензиностанция да оправя. Ако ме подгони полиция, веднага ще цъкна B. В който и... О, не. О, не. О, не. О, не. О, не. Еми, цъкам би, пичува, не мога да рискувам. Не мога да рискувам. Добре. Пети, пети, какво да се направи? Както виждате, това дори наполовината не ни оправя колата. Ами, често казано, мисля да започна да им бягам лека по лека, защото се е доста опасно в момента. Уоу, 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 уоу! 449 000 репутация, какво права, бе? Бързо към някоя бензиноста... Фак, има полиция насякъде! Да чилна е тука за малко. Трябва да си добре до това място. Тия ме търсат. Тук ще мога, нали? Окей. Е, да не се забия някъде тук да се гръмна сам, че губиме всичко. Някак ме покани отново на High Heat Level 5 състезанието The Initiation. Искате ли да го минеме? Аре ще го мина още веднъж. Той е 400 левел, ама... Това е много зле, това е много зле. Улицата ме видя. Yes! Добре, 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 сега просто трябва да им избягам. Което е много трудно, нямам повече поправки, никакви. Ще отида там при скокчетата на доковете. Как не пуснах това състезание, бе? Леле, тия са много злобни вече. Хихт левел 5 особено, просто са злоба ви удрят. А, то забив дървото. Уши. Мокви, бе. Окей, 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 майчин, бягаме. Райно инкъминг. Ако иска да дойде този буш, тук разкача. What the fuck? Какво стана, бе? Много гадно. Това е много лошо, много лошо. Дали ще имам засилка? Няма, няма да имам засилка. Не, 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 моля ви, не ме праскайте, пичове, в смисъл, не е яко. Аааа, вижте, не мога да ги разкарам от мене. Е, не! Добре, той е тъпо, в смисъл, аз ще ско... Окей, спри, спри, спри тука, спри тука, спри тука, спри тука, спри, спри, спри. Гаси я тая кола. Добре. Ти си насякъде. Аре, гаси, гаси пак, гаси, гаси, човек. Вижте ги минават. Три патруки от там, три от там. Обикалят, те са долу! Добре!
almost got away with it too. Нови елитни гуми отключихме заради High Heat състезанията. Опитвам се да не псувам в момента, наистина гледам да не се ядосвам. Тия неща е хубаво, ако ги отключим. Давайте да видим какви други лепенки има да направим още едно-две състезания. Това също е много... О, това е много яко. Хо! Ми, ара е това, че е някакво такова супер класическо. Е така. Е така. Съжалявам за това, пичове. Четох доста коментари, повечето бяха лагаро, дори да те хващат, смисъл, пак го кача и мисля, че това като цяло се получи много яко. Макар че това беше бъг, нали, знаете, смисъл, то се бъгна, защото изобщо не видях кога това долу става на бъстинка, е така, и супер тъпо смисъл. Окей, стига толкова рапове, този ще бъде рапан и за сега. Отделно искам само да видя едни части тук, искате ли да сменим спойлера, хора? И задния бъмпер също. Ярвиме. Нещо интересно, ако има. Ей това, знаете ли, че е това мисля, че си е бъмпера за самата М3, която е от 2005, а не този нашия, който е. Но не съм, пак казвам, сигурен. Просто имам някакъв спомен, че е тук отстрани имаше такива дупки на калниците. Добре, аре да го сложим това. Отдолу пичваме това дифюзър, че нещо не ме кефи, кой знае колко, смисъл седи някакво грозно, ама я гледай, тук има някакви custom made, смисъл, тия са специално за тази кола. Които са яки, обаче това ще е готино, ако самия сложи малко спуха да е отзад. Гледа някакво такова по-отворено. Ара да го сложиме примерно ей това. И я спуха отстрани както е. Ще го преместим така отзад, някакви двойни да има. Примерно... Е, тук си харесаха едни грамадни. Етия четирите. Ама те са си стандартните. Искам някакви нови да са. Чува се между черните или тези, които са така... с цвят. Някакви петролиняри етия. Може би да сменим спойлера. Мисля, че няма... Чудех се дали да не го направя това малко по-обо е така. Айде малко по-обо да го направим. Просто да е малко по-различна колата. Дайте да запалим отзад стоповете. Е така малко по-черни, защото както е бяла колата, повече си личат. Нека да променим спойлера. Чакай, не ти. Ти. То даже е това майче, е това мисля, че е от 2005 edition. Аз пак малко съм избързал. То е... Какво мислите, хора? С някакъв специален... Някакви много готини лепенки, според мен ще бъде яко, ама тя като е бяла, така не си отива. Ара да сложим то, който си е нейния, който трябваше да сложиш в началото. Поне така мисля, защото си го спомням някакъв по-квадратен. Аз съм избързал явно. Пак мисля, че стана готино. Какво друго? Сайд скъртовете. Е така, просто има някаква разлика, не знам дали изобщо има в тези разлика, но... Предния бъмпер. Нещо по-грамадно, а. Е това яко.
И е тия двете глупости ще ги махнем, тия простотийки е тука. Така, това го махаме и също така имаме една идея за отдолу. Е, това ми харесва, честно казано. Капакът. Какво мислите? Така е грозно май. Стандартният си най-добре. Светлинките. Ара ги направим жълти. Окей, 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 добре, мисля, че това е доста чил, бих казал. Червен неон. И цвета на нитрото. Също. Не, не е тада. След като ме хванаха полицаите, не е тада. А ще е някой по-депресирано, като е това. Е, добре. Много е чил. Много е чил количката така. Повече ми харесва, но някъде, колкото да ме кефи, малко ми е писнал. Така е... чил. Абе, не че ми е писнал, ама... в момента просто този стил ме ексайт на малко е, така като го видях дори. 306! Оу! Нищо ни няма, бе, дори дръскотина. Аре да минеме още една драйвинг мисия и при този. Експериментал е този път, не е тестинг. Е, вече съм си разбил малко капак. Къде съм я ударил, бе? Тази писта ще покаже колко си добър. Окей, надявам се. Опа. Ай, верно това ще покаже. Я гледайте. Яка слайдовица. Малеле. Опа. Хей, бичове, втори сме. Това е много лошо, знаете ли? Има две обиколки. То ме настига печагата. Леле! Чакай бе, чакай бе, чакай бе, приятел. Опс, чао. Аре то да го хванем. Не, тя много забавят. Аре, брато! До утре! До утре! Окей. 300! Воу! Добре, бе! Трябва го взема това, не мога. Ууу, драк! Чакайте, не го удряме много, че така ние ще забавим, пък него ще го изстрелям. Благодаря. Айде. Не, няма да ме вземете тук, спокойно. Само това няма стане. Yes, okay. Winning it league style. Lucas got obsessed with those fools back in the day. Look what it did to him. Какво бе?
Йоу. Между другото не бърза много с тия мисии, защото казвам ви, не съм много, наистина мислите са много малко и със сигурност нали ще играя по една мисия къв епизод. По някой път може да пропускаме, ако нали правя някакви много различни неща, но Time Trial Strike, нека видим какво са ни приготвили този път тук. Левел 299, кура. Арай, пич, какво става? Воу, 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 воу. Ма някакво мини голф поле между другото, което просто сме го оградили, за да направим пистичка. Ей, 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 ей. Ще имам да го взем много гладко. Гладко скокче. Тук е много яко. Е така да карате смисъл като оградено и като има чекпоинти. И като сте сами за време просто е приятно. И ако ги взимате по готин начин, без да допирате ограждението, е още по-найс. И ако взимате тези завой, ей, по този начин! Окей. Okay. Гледам съм хайп, пичове. Ай, готино. Обаче по някой път, не знам. Изборително. Уоу. Така, уоу, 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 ох! Те са две обиколки, значи. Добре, ами този път сега тази обиколка ще я взема с скорост. Изобщо няма да намалям както намалях до преди малко. Нали, освен на завоите. Просто е така, ще се сила. Ух. Това е. Спирачка! Ами, добре пичове, тук ще го спирам това видео, надявам се да ви е скефил и ще си в следващия път, а от тогава, peace out, чао чао! She's not. You guys are in a good place. I wish I had family looking out for me the way you do. Hey, we all look out for each other.